Здравей хора, аз съм Фазето и това е Royal Revolt 2. Една много хубава игричка, която намерих преди доста време и я разцъквам доста често и реших, че ще е добре да споделя с вас. Не знам защо, просто реших. Излишен коментар. Да започваме. Сега ще ви обясня какво представлява играта, после ще направим няколко битки и така нататък. Ако заради днеска. Как ще заради, като аз съм си включил интернета? Глобална простотия. Секунда. Добре. Ето ни. Минус 290 790 голд. Нищо необичайно. Атакували сме очевидно. Какво е това? No thanks. Какво цъкам? Къде ми е хикса? Ето. Не. Значи, това е нещо като Empire, като Good Game Empire, само че доста по-разнообразна, бих казал. Значи, имате си тази глупост тук горе. Е това. Което фактически е нещо като главната сграда. То си го пише даже. Throne Room. Вътре в нея си имате този печай, който използвате за атакуване на други хора. Можете да му еквипвате различни айтеми, като всеки айтем му дава различни статове. Също така може да си имате и животинка. Тая животинка, като я апгрейдвате, имате други животинки, всяко от тях има различни статове и прави различни неща. Тази според мен е най-хубава, защото прави най-много демидж и хилва моите герои. Това са кутии, които като отваряте, ето тук ми се показват горе, отваряте, ви дават храна. Тая храна може да използвате, за да си апгрейдвате животинките. Така да започнем едно по едно. Това е тренинг камп. Тук си тренирам изродите, с които се бия. Той е много мощен. Това е такъв леден магиосник, някакъв живо паладин, арчерка, найче и така нататък. Това ми е трежерата. Това ми е трежер рума. Демяк тук си държа всичките съкровища. Това тук ми е клан касъла. Това тук са ми тия, дето ми събират пари. Имам още две. Това са ми фермичките. Но обаче на мен сториджа ми е пълен. Това е Defense Castle, т.е. тук ако си апгрейдвам, мога да... Тези войници, които се виждат тук, излизат и защитават замъка ми, щом някой друг ме атакува. Единственото тъпо нещо в тази игра е, че не ми разрешава да видя боя, когато някой друг ме атакува. Обаче пък ето това ми е полето пред замъка. Това е портата на замъка. Имате различни работи, които могат да слагате на това поле, като да речем това е замразяваща кула. Това е лава кула, това е мортър, демек бомб тауър, това е арчер тауър, не там, е тук, това е стена, това са шипове. И това май всичко. Вау, добре. Колкото повече се грефате тази стена тук, толкова повече оръжия и стени и капани ще ви разрешава да слагате на полето си и толкова повече квадратчета ще ви дава да изкопавате. Е така като направя, мога да си изкопая това и да ми стане нещо като нов път, все едно. Нали? Хубавото на това е, че мога да си тествам базата. Като цъкна тук ще мога да използвам своите герои, за да си тествам базата. Значи, до тук с обясняването на всичко какво що е. О да, ето това тук е нещо като някакъв печага, който продава разни айтеми. Обаче изобщо негови неща са хубави, всичко хубаво струва джемове. Изучение. Добре. Ще направя една-две атаки. Да, това забравих. Вътре са някакви като специални нива, които могат да играете, щом не ви се играят на истинските, също истински хора, като не ви се играе. Аз съм играл доста. По-надолу, най-горе ви дава монети, като играете. И на по-надолу започва да ви дава джемове. И накрая започва да дава айтеми, спел бъфове за героите, нови герои ви започва да ви дава и също е голяма забърквация. Хубавото е, че мога да играете винаги. В смисъл, опциите за игране никога не свършват.
Това е фултайм игра. Все едно всеки ден по 2 часа. Мога да се цъка. Не, мерси. Значи. Да, и тук не се налага да си тренирате армия. Използвате този хляб, който е там отстрани. Там всъщност отстрани са монетите, джемовете, перлите, които събирате като... Те са нещо като XP. И хляба. Хляба ми е за битки, джемовете са за разни прости, също за разни прости, XP-то за нищо не се използва, освен за коване. В тая ковачница. В нея мога да си кова разни оръжия и така да ги правя по-силни. Това ми е все едно за това, дето ми измисля защитите. Щом го апгрейдвам, ми дава да слагам нови кули, които са по-бифи от миналите кули. Са по-силни. И от тук, като апгрейдвам тази кула, ми разрешава и тия работи, които са, нали, тия да речеме, ми разрешава да ги апгрейдвам на по-високо ниво. Сега са ми макснати. Ще направя една битка. Вау, толкова колко е слаб. Добре, този има само арчерки и найтове за дефенс. Има само арчер кули и стени. Това ще бъде супер лесно. Добре, да видим какво ще стане. Добре, това е моят герой. Като цъквам се местя. Идваме до тука и му разрушавам това. Идваме до тука и му разрушавам и това. И си пускам гиганта. Ето тук отдолу вляво си пускате героите. Това долу ви е маната. Щом тая мана ви се заради, може да си пуснете нов герой. И не само един, може да си пускате много. Зависимо от това какви герои сте си избрали. Тоест вие може да си избирате герои, които да слагате там долу вляво и докато се биете да ги избирате сено и те излизат. И помагате. Това долу ми е гиганта сено. Той им помага да бие. С тях чудовища аз такова. Там горе има някакви гигантски слорм. Бам, айде вземете си. И то. Аре, още един гигант, само тук да. Тези гиганти правят много демидж. Единственото нещо, което стана сега да разбия, е стената на кулата, което ще е супер лесно. Това копче горе вляво, ако сте го видяли, е така като хорна, като един рок. Такъв за, нали, за надуване се едно. Той бъфа прави по-силни героите, които са около мене. Тоест пандата ми, все едно, нали, и той е другия. Ги прави по-силни за няколко секунди. Това е често. Вие виждате, че са честове, ама какво повече. 3 от тия честове има гадости в тях. В другите 3 от тях има някакви хубави работи. Принципно не си струват много, освен ако не са монети, но ще видим, принципно не оцелвам. Оцелих, няма начин. Добре, не оцелих втория път. Give up. Той е меч слаб, аз имам по-хубав. Тея перли за нищо не струват, въпреки че аз вземах една и там имаше 100. Добре. Ако видите някакво оръжие, начинът по който разбирате, че е по-силно от това, което имате, ако цифричките под него са зелени, не бели. В момента са бели. Ако са зелени, значи е по-хубаво от моето. И си е заслужавал и съм пропуснал някаква яка възможност. Ама аз не съм, защото си е много хубави оръжия. По-бързо игра. Това са едни други специални честове. В тази игра мога да отваряте и честове. В тези честове има много яки айтеми, в смисъл много силни айтеми, които принципно са по-силни от твоите, които имаш. Тук нещо станало в тима ми, някакви 10 писма, ужас, няма чета нищо. Донейт, също донейтвам в тима си. Колкото повече донейтвам, толкова повече ме изкачва в иерархията с едно. И като съм по-нагоре, имам правото да решавам разни работи за тима, да речеме какъв ще е седмичния бъф. Тоест има един герой за седмицата, който е бъфнат, т.е. е правен е по-силен. Всяка седмица има по един такъв и този, който е най-отгоре, може да решава кой да е този герой. Това е free chess. Това са нещо като day reward. Това е супер смотано, продавам го веднага. Дават ти ги всеки ден, като влезеш в играта. Ти ги дава. Ти може да си ги вземеш. Може да не си ги вземеш, тогава пропускаш. И има много. Аз съм стигал до последния. И след това се рестартираха и аз съм жестоко. Защото бях стигнал толкова далече в играта, а сега се рестартват. Това е нещо като... Не знам какво е.
Не. Това е, не знам. Абе, не знам. Това е някаква глупост, някаква лига сега. Да, Бронз Лиг, бронзова лига. Някаква такава глупост. Та, колко време мина? Да са минали 10 минути или бе? Добре, още малко имам само. Това е магическата кула, която ако забелязвате, докато се пиех отстрани на героя си, вдолу вдясно имах едни като магийки, които едната магия им беше да правят такъв сплаш демидж, а другата магийка беше да пускам poison. Ето тук имаме едни други магийки, които са много мощни принципно. Нали? Да. Това е някакъв Fireball, това е Heal Spell второто, това не знам какво е, това не знам какво е. Използвам само Fireball, даже не го използвам, защото не ми трябва. Само да е на време. Това другото, където е книжката, това са ми тия безплатните абилитите с едно. И сега използваме това, дето е най-вляло. Първото и второто, само тях използвам, защото те са ефтини и бързо се зареждат. Нали, зарежда се за 7 секунди, едното другото се зарежда за 12 секунди. Светкавиците се зарежда за 20 секунди, това се зарежда за 14 секунди. Чакай бе. Той Fireball е по-силен от Poison-а. Чакай малко сега. Това е до 13 секунди. Добре, ще сложа Sword Rain-а. Демек, това нещо. На мястото на това. Идваме тук при битките. Това колко струва? Ще разтънжема ти момент си. Идваме тук при ето това нещо. И го заменям за ето е Sword Rain. Трак. И сега вече имам Sword Rain. И няма да го изпробвам, защото стана прекалено късно. Това тук. Двете човечета. Това са едни билетчета, които вие събирате, като отваряте честове, фри честове и такива работи. И с тези, аз имам 40, което е супер малко. С тези билетчета може да си купувате много на цепеняйте ми. Пари, нови слотове за разни глупости, билдъри даже може да си купувате. Джемове може да си купувате, но аз принципно ги използвам за нови аутфитове. Защото да си вземете аутфит, иначе струва 250 джема. И много повече си струва да си ги купа с билетчета, защото билетчета са практически безплатни. Тук са аутфитовете. Имате различни аутфитове, на мен най-много ми харесва китайския. Въпреки че имам и всичките тия. Имам лава аутфита, ледения аутфит, с пустинята, гората. Искам есения. Не, аз съм в момента на есения. Имам китайски аутфит. Имам тоя... Дори не знам как се казва. Хелуин аутфита. Най-много ми харесва мисля, че китайския. Той май най-нацепен. Айде де. Мисля, че това е абсолютно всичко. Най-после, след 13 минути и 30 секунди приключих. Ако ще ви харесва, може да отидете си изтеглите, ако не, надявам всичко да ви е харесало. Аз бях Фазето, ще се видим следващия път и чао!